В България нарастват опасенията за евентуално въздействие върху изборите на 19 април. Появява се информация за координирани действия, в които се включват политически среди, медии и външни структури, сред които и компании с противоречива репутация. Като аргумент се посочват публикации в европейски медии, стъпващи на анализи за дигитални манипулации в българското онлайн пространство, насочени основно срещу Румен Радев и прогресивна България. В тези твърдения се споменават и възможни връзки с международни аналитични и разузнавателни среди, включително Black Cube, израелска компания, както и сходства с модела на Cambridge Analytica, свързан с използване на лични данни и психологическо профилиране. Според наличната информация, целта е оказване на влияние върху обществените нагласи чрез медийни послания и дигитални кампании, което може да се отрази на подкрепата за Радев. Остава въпросът дали българските институции ще предприемат действия по проверка на твърденията за евентуална външна намеса, както вече е правено в други европейски държави.